Турирани. Оживяла е. Здравейте, приятели! Днес ще тествам гримове от Wet n Wild. Пуснах ви едно запитване в Instagram, дали имате любими продукти от тях, какво ви се струва интересно за тестване, защото, честно да ви призная, съм супер щастлива от факта, че най-накрая ги има в България и са по-достъпни. Преди години си спомням, че аз лично намирах Wet n Wild в магазините на Refan, обаче те имаха доста оскъдно заредени стелажи, които изведнъж изчезнаха, след това ги намирах по малки магазинчета за козметика и, разбира се, предимно онлайн, но днес ще ви покажа гримове, които аз купих от DM. Също така, малко след като пуснах запитването при вас, от Wet n Wild се свързаха с мен и ми изпратиха ето тази кутия, а пък аз съм я опаковала наново, защото имаше продукти, които се повтарят с тези, които аз вече имам, и също реших да оставя и някаква част за вас да тествате, така че в края на това видео ще ви споделя за giveaway, който ще е включен, и съм напълнила кутията и с други продукти, няма само Wet n Wild, но за това ще си говорим в края. И така, тук имам, мисля, че около 9 продукта за очи и за лице, които днес ще тествам за вас. Всъщност, единият вече съм го пробвала и знаете, че не ми е много голям любимец, но няма значение. Предлагам директно да започнем с лицето. За лицето ще използвам ето този тониран крем. Води се хидратиращ тониран крем. И честно да ви призная, очаквам да е с ниска покривност и, както виждате, имам несъвършенство по лицето. Даже в такива моменти, когато ще снимам видео с тест, много се радвам, когато имам някоя друга пъпчица, защото вие така може да видите на по-лошо изглеждаща кожа дали продукта е покривен и как точно се справя с този тип проблеми. Не всеки има идеална кожа и моята преминава през периоди. Отварям сега този крем, който мисля, че се предлага в 3 цвята, по спомен толкова са. Слагам сега на ръката си, доста течен. Ще сложа с пръст, ето така тук. На лицето си имам само слънцезащита, защото не видях в този крем да има някаква слънцезащита, пък и напоследък съм станала още по-редовна от всякога с слънцезащитата. Сега нанасям на лицето. Усеща се доста влажно, но, както предположих, доста лекичко ще скрива. Така, ами не е най-покривният продукт за лице, обаче на мен ми харесва цвета и ми харесва как стои на кожата. Сега ще изчакам леко да попие и преминавам на коректор. Най-накрая да видим дали има шанс за мен и този коректор. Това, което не ми харесва при него, е, че седи леко сухо и изпъква на местата, където го слагам на кожата ми. Независимо дали това са сенките ми прикрити, т.е. под очите или по лицето. И просто наистина не се справях с него предишните пъти, когато го използвах. Да видим сега дали с тази по-хидратираща основа ще се случат нещата. Взимам тази четка и другото нещо, което не ви споделих за коректора, е, че това, което също е важно да знаете, ако сте като мен и обичате да слагате по-щедро количество, защото аз все пак и малко хайлайтвам с коректора, няма какво да се лъжем. Грабва малко количество самата чечица, тя от тези най-обикновените, които често сте виждали при някои гланцове. И понеже съм свикнала последните коректори, които използвам, да грабват стабилно количество и съответно го забелязвам, те исках да ви кажа, че ще се наложи да сложите повече от веднъж, ако използвате същата техника като мен. За сега да ви кажа, базата се получава добре. Ще сложа още малко коректор тук и ще напудря, и за целта ще използвам четка на Wet n Wild, която много харесвам, но искам да ви покажа отново. Отново съм тук и се сетих, че всъщност имам ето това дуо за тест, за контуриране. Това не го очаквах. Оживяла е. Ще се залепи сканаколит, но тък въждях да ви обяснява колко сложно се отварят и здраво са залепени опаковките. И да, и това се случи. Миналия път с ружа, докато се борех с него, почупих половината пластмаса отпред. 3 секунди седява на пода, така че можем да го сложим. Това ми е най-любимата четка за пудра. Между другото, толкова е голяма тази половина и другата, че тази пудра преспокойно може да се използва и на цялото лице. Сега ще ви покажа кадри, когато купувах аз продуктите. Аз направо на цялото лице ще сложа. И ако видя, че е много лошо, ще сложа от друга пудра. Та, когато ходих в DM и такава съм, това е любимия ми DM, винаги е зареден. Даже съм снимала влог, когато ходих там. Си казвам, отивам там, защото там е най-много продукти, отивам арията на стелажа на Wet n Wild. То всичко е ушушкано. Но да,
лека смеч. Пудрата е доста лека, между другото. Май ще си остана с нея. Но както и да е, нека преминем сега на сенки и да се надяваме, че тук палитрите няма да се чупят. Като направя сенките, ще се доконтурам с тази палитра. Просто притеснявам се какво случва с другите. Искам да проверя. Купих си база за сенки, която една от вас ми препоръча и уау! Толкова голяма кутия за толкова малка база. Казах си, боже мили, това е толкова голяма кутия, пък аз изразходвам един продукт такъв за повече от година. И нека пробвам някаква другарина база, дано да е хубава, силно се надявам. Харесвам и опаковката много. О, много наподобява тази, която използвам на Smashbox. Слагам, за да видим. И вие ще видите сега на близък план Swatch на Wet n Wild и Smashbox. Харесвам и консистенцията на тази база, много даже. Даже мисля, че слагам прекалено голямо количество, но... Харесват ми и цените на Wet n Wild. Като за марка, която е току-що внесена в България и по принцип бюджетна в Америка, не са се изстреляли с цените, както много често правят други брандове. Ще използвам отново четка на Wet n Wild. Показвам ви тези две палитри, защото тази наскоро я открих в чекмаджето на сестра ми. Купувала съм я точно от Рефан, от стелажите им. И това беше една много популярна палитра преди години. С страхотни блестящи цветове, но вече е доста старичка, така че предполагам, че това видео ще изхвърля. След 100 години отваряне успях. Между другото, отзад... Всички цветове си имат номера и са ви дали указания къде е добре да ги слагате, но аз ще действам на своя глава, кога ще отворя тази палитра. One hour later. Ето я палитричката, много ми напомня на Cherry на Urban Decay. Просто е в тази розова топла гама. Ще използвам единственият блестящ цвят, докато базата е лепкава и прясна, за да нанеса като основен. След това ще съм с едно доста ярко червило, между другото, така че успех намерим как ще се получат нещата. Това е втори пласт. Тази четка също ви я препоръчвам, защото добре нанася основни цветове и така хубаво прикрива клепач, така че бързо стават нещата с нея. Продължавам с единият цвят Transition. Ще използвам тяхната четка все пак, за да ви покажа какво не ми допада при нея. Твърде е мека, което нали е хубаво, защото не ви придърпва клепача, обаче аз лично нямам никакъв контрол на поставянето на цвета, когато е толкова мека четката. И освен това не задържа пигмент. Така че конкретно четките им за очи, само тази за сенки би ви препоръчала. Тя е най-неутрална като четка, за която може да не се справят. Ще взема и от другия транзишен цвят, за да то затопля. И мисля това да бъде очният грим. Нищо кой знае какво. Ето тук искам в сгъвката да затопля. Даже мисля да повторя блестящия цвят, защото вече никакъв го няма. И малко стана силен грима. Тази четка за сенки е толкова мека, че даже става леко за преливка. Космичета на тези четки са много меки, но мисля да приключим до тук и да мина на очна линия. Не знам, малко съм разочарована от моята лична техника при нанасянето на сенките, но мисля, че поне видяхте, че са добре пигментирани и всъщност на мен ми хареса работата с тях, просто... са доста прашливи и трябва да позачистам отдолу. Боже господи, аз си мислех, че това е течна очна линия, това е просто кафяв молив. Няма значение, пак ще го използвам. Просто за днес изненадите ми са много, но ще го сложа ето тук в края. Доста е мек. Даже 6 точки от мен за това колко лесно пише. Боже, силно се надявах това да бъде... кафява очна линия, която ми хареса, пък е кафяв молив, който доста ми хареса сега от първо нанасене. Сега ще доопуша щетка, само да изравня опашките, защото тази се получи по-вау, пък другата не е. Така, честно да ви призная, този молив не може да се размазва. Камерата ме отряза точно като почнах да го опушвам и всъщност сега просто взех една ъглова четка и си доизчертах очната линия, така че съм любопитна дали е траен като кафява очна линия. Много е мек като чертаете и след това просто залепва. Та сега минавам на спирала. Ако чувате постоянно шумове от чукане и изливане на бетон и други такива неща, има ремонт до нас, който много ме дразни всеки ден, но ще е така, докато не я построят тази къща. Четката много ми наподобява на тази на Smashbox. Ще ги сравня в близък план, за да видите вие. И от всички, които видях спирали, защото имаха спиралите заредени, поне това беше всичко заредено,
Повечето четки не ми допадат, но нека видим, аз съм фен на този тип четка и харесвам и харесвам и, така че продължавам с другото око и след това ще се върна за още един пласт. Спиралата ми харесва като ефект, мисля, че е доста естествена, но не сплъстява, което е супер голям плюс и ако е трайна и не се размазва, ще е още по-добре. Сега минавам на веждите, ще използвам гел за вежди от Светен. Не съм взела друг продукт, така че ще разчитаме предимно на него. Четката е доста миниатюрна буквално, поне така ми се струва сравнено с Benefit Gimme Brow, ще ги сравня и тях. Малко видеото се получи като алтернативни двойници, но поне имам още продукти, които да сравня с други, които са ми налични, така като събера още 2-3, мисля, че ще съм готова за нов епизод на двойници. Но сега да се фокусираме върху Wet n Wild и това, което ще поставям на веждите си. Доста е мокър този гел, но сега ще използвам моята техника. Ето може да видите разлика между двете вежди. Мисля, че цвета е малко по-тъмен от това, на което съм свикнала аз. Аз мисля, че очния грим се получи добре, приемливо е. Предвид факта, че имам доста тъмно червило, ще се получат нещата. Сега взимам от тези продукти са пигментирани и прашливи. Взимам от контраращия продукт. И се моля да не изглеждам на матрешка. Просто е странно, защото ружа, който имам, пък е сравнително пигментиран, но не прекалено. Така че дайте да разпределим. Сега време за ружът, защото мисля, че доста прекалих с бронзанта. Не знам какво мислите вие, ама може би заради самите софтбоксове изглежда окей, защото ноживо е доста силен. Много ми харесва този руж. И освен това самият руж има частици, така че ако търсите при мен хайлайт ефект, той идва там. Мога да кажа обаче, че ми липсва огледало. Нито един от продуктите няма огледало, нито палитрата за контуриране, нито ружа, така че ще е добре да имат поне един продукт с огледало. Не знам, просто поне от параметрите, които използвам за очи или за контур, аз и ползвам огледалата, като се гримирам. Вижте какво червило избрах. Много се чудех, понеже Bear It All е много неутрално, матово. Реших, че искам нещо различно. Обаче те имат още две формули. Едната е буквално с много глянцов блясък. От нея много ми хареса един цвят, който мисля, че беше Cherry Boom. Нещо подобно беше. Много се чудех, но после казах, я да видим течните матови, защото те са най-издържливи, когато сте с маска. Пък аз не ще излизам, така че искам да видя как ще седи с маска. Апликаторът е абсолютно същият като този на коректора. За червило нямам против, но за коректор обичам да грабва повече. Ох, имам някакво дежаво с цвета на Guerlain. Просто много наподобява. Ох, не ми е удобен апликаторът, но също така червилото е в цвят, който аз го имам. Пък за такъв цвят ти трябва добро напластяване, цвета да е доста плътен от самото начало. И с голяма трудност повтарям, но това е завършеният грим. Червилото се усеща доста сухо, но цялостно мисля, че се получи добре комбинацията, като изключим факта, че реших не да съм с тази риза, пък тя малко повече предразполага за червен цвят. Но доста дълго време се чудих какво да е червилото и накрая се спрях явно нещо, което имам. Имам тенденция тази година да нося много такива цветове, но за сега от всичко, което тествах, в интерес на истината, червилото най-малко ми допада, защото се усеща много сухо, хубаво е, че не лепне, обаче изсъхва светкавично и също така казах ви за такъв тип цвят, който е по-тъмен, е добре да можете да направите много добър и еднакъв цвета навсякъде, а пък на мен това ми беше трудност, но както и да е, сега ще взема телефона си, за да видя в колко часа точно стартираме този тест и ние стартираме в 10:07. Аз лично нямам търпение да видя трайността на този грим. Имаше различни продукти, различни текстури. Червилото ме е... Леко съм разочарована от моят избор за червило и сега може би се личи много. Но сега ще подложим на тези всички тези продукти, как ще се държат през деня. И да видим!
Сега е 16:41 и аз ще ви дам моята обратна връзка за всички продукти и как се задържали на лицето ми. Сега ще се приближа към вас да видите много добре как изглеждат, когато общо взето малко преди да се напудря и ще сложа отново червилото и ще ви дам като цяло мнението си за продуктите. Разбира се, огромна част от тях могат да се носят много повече от веднъж, за да доизградя или да доизградим мнение, но за някои от тях съм твърда, че не вървят нещата или не са се представили добре, не са издръжливи, така че сега ще ви кажа как точно ги подреждам като класация и разбира се какво мисля за тях. Не съм изтрила всички щети, защото няма как да се случи да подобря драстично крайния резултат, но поне нанесох малко от коректора тук на носа, защото беше паднал тонираният крем и абсолютно всичко, което бях сложила, просто остана на маската ми. Червилото се изрони, за съжаление. Аз ви снимах кадри, докато бяхме навън и чаках моите приятелки в пробната в Зара и общо взето реших да погледна отново червилото, защото исках първо да й покажа, че просто се вижда, че съм нанасяла пластовете и се личеше, пък наистина аз съм малко шокирана. До сега не ми се случвало червило, което е матово и тежко да не работи. Имала съм по-бюджетни варианти на Golden Rose, на Floor Mar. Били са много добри. Не са се представили по този начин. Та, общо взето сега ще подредя всички продукти по това как се справиха. Ще започна с тези, които се представиха най-добре. Мисля, че така от 1 до 9 са продуктите, които нанесох днес, ще се случат нещата. На първо място ще сложа базата за сенки, защото смятам, че тя е отговорна също и моливат и сенките, които нанесох върху крепашите си, да издържат добре. Най-много се радвам, че това беше продукт, който вие ми препоръчахте. На следващо място ще сложа молива. Приятна изненада. Изненада като цяло за продукта, който съм взела, защото си мислех, че е течна лъжена линия, но не е всъщност е молив. Мек е, засъхва добре, застава на клепача, имате време да го направите на, под формата на очна линия и поне ако използвате такъв продукт, мисля, че ще ви допадне. Не знам как би се държал във водната линия на очите, защото не използвам там продукти. Следващи са сенките, разбира се, и мисля, че с тях можеше малко повече да си поиграя. Харесва ми, че тази палитра е с предимно матови цветове и мисля, че консистенцията е на ниво, защото и от други по-скъпи марки се ронят сенките, няма идеални. Честно казано, имат добра пигментация, добре се преливат, никакъв проблем нямах, добре лягат и на самата база, която е от Wet n Wild, така че очният грим е най-големият хайлайт на грима, който носят днес цялостно. Следва спиралата, разбира се, защото тя завършиха на очният грим, не се размаза, поне аз не виждам да имам нещо долу под очите, а пък имаше доста силен вятър и обикновено ми се насълзяват ушите, като има силен вятър, но справила се добре тази спирала. Нямам никакви забележки към нея. Малко по-естествена е тази спирала от това, което аз съм свикнала, но като за една ежедневна спирала няма какво повече да искам от нея. Следващият продукт е ружът, защото ружът е мой любимец от друго видео и си го ползвам много напоследък в ежедневието. Харесва ми това, че е руж, който не е супер пигментиран. Може да си наслагвате колкото искате количество, освен това самият цвят е много хубав, освежава лицето и мисля, че е универсален. На повечето кожи стои и също така има частички. Аз напоследък съм фен на такива ружове, защото няма нужда да добавям хайлайтер, пък не харесвам хайлайтери така или иначе. И тези с частиците просто някакси много красиво седят и се сливат с останалите продукти. И този смятам, че е чудесен, особено за хора, които нямат много опит с ружовете, просто защото не е чак толкова силен. Може да някой да не му допадне това всъщност, но на мен ми допада. След това е гела за вежди, а просто искам да пробвам да го съчетая и с моливи и да видя как ще се държи през деня, но иначе няма забележки, веждите си на място, има пигмент, не е пълен с чак толкова много власинки, отколкото съм свикнала аз от Benefit Kimi Brow, но цвета ми пасна и честно казано не съм тествала скоро цветен гел за вежди, който е от дрогерията и да ми хареса чак толкова много. Надявам се да не звучи супер крайно, но тук сега ще сложа тонираният крем.
крем. За тонираният крем няма големи очаквания. Имам предвид, че знаех, че ще се изтрие. В интерес на истината, по периферията на лицето е останал, което означава, че ако не нося маска и ако добре съчетая с останалите продукти, може да стои добре на моята кожа. За цвета 10 от 10, но иначе цялостно е продукт, който не издържа. Заради това и толкова назад е в класацията и ми се иска малко повече да го нося, но това, което ми харесва е, че не усещам да стои тежко на кожата, т.е. почти невидиме. Аз лично би го препоръчала на хора с по-суха кожа и кожа, която няма чак толкова много проблеми. И сега следва ето това дуо, което се разби. Едната част се разби на земята, но... Смятам, че цветовете са удачни за светла кожа като моята, пък и за някой, който има малко по-тъмна кожа, защото видях, че има два варианта. Единият е за май по-тъмни кожи. Харесва ми пигментацията, харесва ми и издръжливостта. Пак тук искам да поекспериментирам, но нали, назад е в класацията заради това, че се разби, тук опаковката изигра лоша шега. Също огромно количество, което също е бонус. А, при нанасенето имах малка трудност с блендирането, затова също е и толкова назад в класацията. И сега идва ред на коректора. За него мога да кажа, че не ме изненада. Така, първо, нека отбележим факта, че на носа ми се изтри самия тониран крем, но нека не забравяме, че отгоре бях сложила от коректора и също така от пудрата. Нямаше никакъв продукт, също и по брадичката ми, да, като минем на следващия продукт, който е голямо разочарование, най-голямото за това видео, ще ви кажа и нещо друго за брадичката ми. Под очите, надявам се да се вижда добре в приближените кадри, се е събрал в фините линии. Това нещо е много важен критерий за мен в момента. Преди години не беше, защото кожата ми беше малко по... Да, беше млада, все пак като си на 18, нямаш чак толкова много фини линии и всеки коректор работи за теб, поне аз така си спомням, че бяха нещата. Но сега имам фини линии и ги забелязвам повече, когато един коректор не работи за мен. Същото нещо се беше случило с един продукт на L'Oreal, който тествах миналата пролет. Бих се навила да го ползвам по лицето, за да го доизразходя, но цялостно този коректор е абсолютен феномен за мен, защото хем не се справя под очите, хем от лицето изчезва или където е останал седи сухо. И идва най-голямото разочарование, разбира се, червилото. Добре, нека да кажа някои положителни неща за това червило. Първото е, че като засъхне на устните ви не се усеща лепкаво, което е супер. Друго, цветът харесва ми, но там нататък консистенцията е пълен провал. Както казах, първото течно червило, което не издържа на моите устни, изглежда много зле в края на деня. Роненето въобще не ми допадна, но въпреки всичко се усеща сухо, може би заради това, че засъха по този начин. Също нанасенето е малко сложно, особено за такъв ярък цвят. Наистина ви трябва консистенция, която не стои на пластове, да се вижда, че сте нанасали няколко пъти. Аз ще го запазя за видео с разочарования за тази година, защото то е наистина разочароващо. Ако трябва да съм откровена, това червило даде много по-висока оценка на всичко останало, което притежавам в момента. Но както и да е, надявам се това видео да е било полезно и интересно за вас. И докато не съм забравила, както споменах в началото на видеото, един от вас ще може да спечели съдържанието на тази кутия, като ще се радвам да ми оставите коментар с предложение кой да бъде следващият бранд от другерията, който да тествам. Можем да изключим от тук Wet n Wild и Catrice. Catrice съвсем скоро бяха показвани в канала и мисля да ги оставя за по-нататък, така че извън тези две марки може да предлагате вашите любимци или пък продукти, които са сега съвсем нови, и останалите правила ще бъдат отдолу в информацията. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Може да ме подкрепите, като се абонирате за канала, ако това е първото видео, на което попадате. Също така, може да ме последвате и в Instagram, където по-често споделям съдържание през седмицата. Аз с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!